О, свети Боже, свети кретки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже. Свети кретки, свети безсмертни, помилуй нас, свети Боже, свети кретки, свети безсмертни, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ние и присно и во веки веков. Амен. Помилуй ни, Господи, с голямата си милост, молим да се чуй ни пълнолобче, се молим за мил живот, мир, здраве, спасение, прощаване, освобождане от греховете на Божиите ради, на всички състезатели, всички футболисти, привърженици, както казах, треньори и на целия футболен клуб. Една успешна година. Ще сте живи и здрави. Дано най-сетне да сме намерили това съотношение, тези верни хора, които да изведат отбора там, където му е мястото. Защото знаете, че Черноморец не е просто клуб, който заслужава да играе на това ниво. Ние трябва да върнем отбора там, където му е мястото в професионалния футбол. Съзнавам, че на полусезона положението е тежко и разликата е сериозна с отборите, които са преди нас в класирането, но не искам по никакъв начин това да действа демотивиращо. Отбора продължава да има една цел – връщане в професионалния футбол. За по-малко не играем. Всички наши футболисти, които са тук в първия полусезон и миналата година, си спомнят, че когато играем с някой отбор, било вкъщи, било навънка, всички са организирани така, че да направят всичко възможно да вземат нещо от нас. Това нещо тая година не трябва да го допускаме. Опитваме се даже от сега още да създаваме, да направим така, че когато влезем в Б група, в професионалната Б група, да няма нужда да взимаме кой знае колко още футболисти ви да бъдете лицето на отбора в Б професионална група. На добър час, момчета! И категорично нашата цел е Б група, че ви нагоре. Но първата ни цел сега е една спирка. Това е само една спирка нагоре. И сме убедени, че ние ще го постигнем. И за целта ще осигурим всичко, което е необходимо. Подчертавам, може да бъдете сигурни, тази цел да я постигнем. Така че от вас очаквам воля, желание, хъс за победа и в сърцето да имате тая марка, това, което е Черноморец. Пожелавам ви успех, момчета.